Здравейте, аз съм Стефан Стефанов и днес ще си говорим за инфрачервена термография, как работи и за какво се използва. Чакайте, какъв е този звук? Ти защо си тук? Не, няма да убиваш хора с това. Имаш си други филми да правиш. Нека да се върнем на темата. Както може да знаете, термографията се използва за визуализиране на даден обект чрез инфрачервени лъчи или, казано на по-прост български, температурата на тялото. Като следваме закона на Планк за абсолютно черно тяло, можем чрез специални прибори да намерим топлината или температурата на всичко, което не е абсолютно черно тяло. Вече знаем как инфрачервената термография работи, а сега е време да си говорим за какво се използва. Най-очевидният начин за използване на термография е за намиране на хора през нощта, което помага за намиране на изгубени хора и т.п. А сега нещо, което не сте очаквали. Използва се за намиране на различни видове теч и влага в сгради. Знам, удивително нещо. Просто не можем без него. Сега шегите настрани. Термографията също се използва за намиране на хора през огън или по-точно през пушек. Ето една снимка. Държите някой човек вътре? Не? Спокойно, нито пък аз. Ето същата снимка, но през линзата на термограф. Вижте колко лесно можем да ги видим. А какво са правили вътре, си е тяхна работа. Ето снимка на термограф на Земята от космоса. Защо е тук? Нямам никаква идея, но пише, че трябва да го добавя. Като цяло това беше виждане и ще се видим по-късно.